Здравейте, скъпи брати и сестри в Господа, насърчавам ви тази вечер с това кратко послание, неделя вечер. Вярвай за твоето чудо, защото и Библията, ако я прочетем, ще видим, че тя е пълна с хора, които са изправени пред трудни, невъзможни обстоятелства и ситуации, но никога не са загубили надежда. Представете си как се почувстваха тези хора, героите на вярата в Стария, в Новия Завет, когато са се изправяли пред трудни ситуации. Моисей, когато дойде пред Червено море и зад него имаше цяла египетска армия, как се е почувствал Моисей. Представете си как се е почувствал Исус Навин, гледайки непробиваемите стени на Ерихон. Как се е почувствал Исус Навин? Как се е почувствал Моисей пред Червено море? Исус Навин пред стените на Ерихон. Представете си Гедеон, как се е почувствал, когато се изправи срещу 100 000 мадиамска армия с 300 души до себе си. 100 000. 300 срещу 100 000. 300 срещу 150 000, казват някои. Представете си как са се почувствали тези хора. Ами учениците на Исус. Как са се почувствали учениците на Исус, когато техният Месия беше укачен на кръста? Спасителя на света. Раптът е там, приятели, че Бог се занимава с правене на чудеса. И това, което е невъзможно за хората, е възможно за Господа. С Бога всичко е възможно. Бог раздели Червено море за Моисей. Стените на Ерихон паднаха за Исус Навин. Гедеон победи мадиамската армия. И учениците ходеха, говореха и хапваха с възкръсналия Господ, Месията, Спасителя, Христос. И апостол Павел пише в Филипяни 1 глава 6 стих: убеден съм в това, уверен съм в това, че Исус, който започна това страхотно велико дело във вас, във всички нас, ще го завърши до деня на Христос Исус. Амин. Вярвай за твоето чудо, вярвай за твоят пробив, вярвай за твоето изцеление, вярвай за твоето възстановяване, вярвай за твоето бъдеще, вярвай за твоя дом, за твоето семейство, за твоето служение, вярвай в Бога и Бог ще направи чудо и за теб. В името на Исус бъдете насърчени. Амин.